Кандидатът за кмет на Стара Загора от ГЕРБ Живко Тодоров представи програмата си за трети мандат пред съмишленици и симпатизанти. В спортна зала Иван Вазов присъстваха Емил Христов, заместник-председател на Народното събрание, старозагорските народни представители, кандидатите за общински съветници от ГЕРБ и кандидатите за кметове на села в общината. Програмата обхваща всички сфери на живота, започвайки от възможностите за развитие, които ще даде индустриална зона Загоре. Имаме първи инвеститор, очакваме още доста, включително и чуждестранни. И както виждате, така ще изглежда тази индустриална зона. С развита инфраструктура, с улици, с тротуари, с озеленяване. Една модерна и хубава европейска индустриална зона. Това трябва на Стара Загора. Кандидатът за кмет на Стара Загора от ГЕРБ представи още визията си за подобряване на инфраструктурата и градската среда, повишаването на качеството на образованието, създаване на модерен общински здравен център, надграждане на административните електронни услуги, въвеждане на все по-екологичен градски транспорт, засаждане всяка година на поне 10 000 дръвчета, за да бъде Стара Загора най-зеленият град в България и други. Който иска Стара Загора да се развива по един правилен начин, с много работа, с много енергия, разбира се, и с контрол от страна на гражданите, нека да ни подкрепи. Номер 43. За кандидата за кмет на Стара Загора от ГЕРБ Живко Тодоров, кандидатите за общински съветници и кандидатите за кметове на кметства се гласува с номер 43 на изборите на 27 октомври.